седмица след европейските избори, лидерите на 27-те се събират извънредно в Брюксел, за да решават кой ще оглави европейските институции. Служебният премиер Димитър Главчев представлява България. Този път срещата на Европейската народна партия и среща на победителите в изборите, както и на кандидатите за водещите ключови позиции за следващите 5 години. Фон дер Лайен даде заявка за втори мандат, но лидерите на държавите членки на Европейския съюз все още не са постигнали решение за втори мандат на Урсула фон дер Лайен като председател на Еврокомисията. 27-те обсъждаха до късно с нощи на неформална среща кой да вземе висшите постове в блока през следващите 5 години. Очаква се решението да бъде взето следващата седмица на редовно заседание на Европейския съвет. Вечеряхме заедно с европейските лидери. Това беше добър повод да обменим мнения, да вземем предвид резултатите от изборите и да подготвим официалното заседание на Европейския съвет, което ще се проведе следващата седмица в Брюксел. Вървим в правилната посока, но тази вечер на този етап няма споразумение. Все още няма сделка. Има някои имена, които циркулират в медиите. Най-очевидното от тях е Урсула фон дер Лайен, но и за нея все още няма решение. Освен това ни е необходимо и мнозинство в Европейския парламент. Трите партии в средата наистина имат мнозинство, но не голямо. Така че тази вечер ставаше дума и за това как да тълкуваме резултата. И така, Димитър Лилков, изследовател в Мартенс, Център за европейски изследвания, е на пряката ни линия, защото с него стъпваме вече не на вътрешно-политическия у нас терен, а на европейския такъв политически терен. Здравейте, господин Лилков, радвам се да ви видя. За първи път сте в нашия ефир. Надявам се, не за последен. Здравейте, добро утро на вашите зрители. Удоволствие да бъда с вас. Какво се случва към днешна дата, към този час? Общо взето информирахме зрителите накратко на какъв етап са стигнали тези разговори. Очаква се следващата седмица да се вземе окончателно решение, кои ще бъдат хората, които ще вземат висшите длъжности в Европа. Очаквахме така една доста сериозна националистическа вълна. Не, че тя не е факт, но имаме същото мнозинство. ЕНП са победители на тези избори. Какви промени очаквате? Откъде могат да се породят предизвикателствата? И ще имаме ли лица точно от тази националистическа вълна, начало на някои от европейските структури? Веднага да ви отговоря на въпроса. Не. На някои от тези водещи позиции няма да видим номинация от тези крайно десни националистически фракции. Факт е, че има такава вълна по-скоро национално ниво. В Франция, в Германия видяхме голям пробив на тези, да ги наречем крайно десни или националистически формации, но на европейско ниво запази сегашното мнозинство, по-скоро центристко, с водеща роля на Европейската народна партия. По отношение на преговорите до момента и какво виждаме, отново ЕНП е с водеща роля, както споменахте, фон дер Лайен е номинацията за председател на Европейската комисия, както и Роберта Мецола се очаква да бъде бъдещия председател на Европейския парламент. Дори, това е нещо интересно от последния един ден, заговори се позицията, която в момента Шарл Мишел я представлява, председател на Европейския съвет. Този мандат дори да се раздели и ЕНП и социалистите да го поделят. Така че водеща роля на ЕНП и ще видим на тези позиции най-вече хора от център дясно, център ляво, европейския мейнстрим, така да го наречем. Да. Как се разделя мандата? С джентълменско споразумение или по някакъв друг начин? Тук ви намигвам хумористично, защото в България се използваха едни такива понятия за джентълменски споразумения. Не се подписват коалиционни такива. Ротация се случва, такъв беше планът, тя не се случи, на председателя на парламента по джентълменско споразумение. Ротация се очакваше по същия механизъм да се случи и на правителството. Видяхме, че всичко се разпадна по време на преговорите, отидохме на избори. Как се случва обаче това? Разделяне на мандатите между две формации в Европа? Джентълменско споразумение и да, и не. Не искам да отекчавам вашите зрители, но много набързо самия мандат на позицията на председател на Европейския съвет, както и на Европейския парламент, той е за 2 години и половина. Той не е за 5 години. Така че има заложена мандатност, която теоретично може да бъде подарена по договори, може да бъде така разпределена, а не само на неформална договорка. Тоест има се го някъде там и разписано. Да, точно така. Точно така. Добре, и ви връщам към Европейската комисия, Урсула фон дер Лайен.
тя ли е най-вероятния отново човек, който ще оглави Европейската комисия и ще я председателства през следващите 5 години? Да, с едно ако. Беше споменато това преди малко и от Марк Рюте. Не само на нея е нужна подкрепата на мнозинство в Европейския парламент, а тя има това мнозинство в момента. Близо 400 евродепутати от 720 има го това мнозинство, но тя трябва да получи подкрепата и на държавите членки, и то с единодушие, за да бъде излучена. Винаги може да станат изненади, затова слагаме това ако. И може би да кажа нещо интересно, което ни прави впечатление. Франция и Германия влизат в този пазарлък от славени. Германия, разбира се, ще държи на Урсула фон дер Лайен, но тези две правителства в момента стоят малко несигурно, нездраво. Знаете, в ситуацията във Франция, в Германия АФД бяха втори. Интересно е, в момента Централна и Източна Европа е с много по-засилена роля в тези преговори. Говори се за Кая Калас, премиера на Естония, която да стане външния министър, така наречен на Европейския съюз. Говори се за Радослав Шикорски, полския външен министър, който да стане комисар по отбрана. По-силна роля на Централна и Източна Европа и по-убедително стоят тези правителства в момента. Много интересно. Добре. И понеже виждам и гледам часовника паралелно, докато ви слушам с голям интерес, времето ни изтича, обаче искам да ми кажете кои се явяват предизвикателствата пред Европейския парламент от тук нататък. С оглед, разбира се, разпределението и на силите, прощавайте. Първо, повтори се мнозинството, което аз така не че казах, но какви са предизвикателствата? Подаде се един сигнал от европейските избиратели. Беше малко страх за национализъм, крайно дясно, не. Има много силен сигнал от европейските избиратели за център-десни политики, малко повече консерватизъм, може би, малко по-сериозен разговор за икономика, за сигурност, за отбрана, за миграционни политики. Влезе се в един цикъл на изключително големи европейски задължения, зелени политики, в които в момента те струват много пари, много голямо напрежение има за средната класа в Европа. Не стоим добре геополитически, ако така мога да го кажа, меко спрямо САЩ и Китай. И според мен голямото предизвикателство ще бъде не толкова крайно десни национализъм, а по-скоро да се върнем обратно на световната сцена и да заговорим сериозно по някои от големите теми, защото ситуацията в целия свят е наистина сериозна. Благодаря ви много, господин Лилков, за този разговор. Със сигурност ще ви търсим отново, за да ни разкажете как те първа ще се развият процесите от кухнята на Европа, които всъщност процеси засягат изключително много и нашата страна. Ние не сме изолирани, членове сме на Европейския съюз. Благодаря ви още веднъж. Димитър Лилков, изследовател в Мартенс център за европейски изследвания. Прощавайте, по отношение на резултатите от европейските лидери и пренареждането на онези лица, които ще заемат висшите длъжности на европейските структури.